Здравейте на всички в Thanks for Abe, аз съм Гризо и днес ми за вас един бърз клип. Няма да говоря много бързо. Клипът е бърз, защото няма да бъде нито геймплей, нито ревю. Просто го във връзка с това, че утре, всъщност не утре, ами днес, 8 февруари, от 2 часа след обяд, ще се проведе втората квалификация за турнира на Game Ninja, на която аз ще каствам и ще бъда коментатор. Ще се радвам да бъдете там, да гледате турнира, защото действително обещава да бъде доста добър. Надявам се да не допускам грешките, които съм допуснал на седмица и да бъде по-добър стрима. Ще се радвам, ако всички дойдете. Колкото повече, толкова повече, както се казва. И така, няма да ви се показвам, защото съм просто смачкан. И междувременно, докато чакате стрима, резете, субскрайбайте, коментирайте, споделете с приятели канала и до скоро!